Трик, пускай машините. Чеки! Албумът! Hoodini Tr1ckmusic! Вие слушате една продукция на Tr1ckmusic. Hoodini Tr1ckmusic за баланс. Мойто като твойто ли? Никакъв шанс. Дилари на музика, дилари на транс. С схема по-ясна от схемата в данс. Hoodini Tr1ckmusic за баланс. Мойто като твойто ли? Никакъв шанс. Дилари на музика, дилари на транс. С схема по-ясна от схемата в данс. Правиме схеми като в данс. Кадри на каданс. Има ли проблем, че аз искам да карам бенз? Един ден да съм Бил Гейтс, на другия Абрамович. Искам да съм режисьор на филмите за Ричи Рич. И не са ценности, наричам ги потребности. Живот като в океана, брат, трябва да имаш челюсти и големи топки, главата разработки. Това да се държите за ръчичка и да правите някакви разходки. Няма да ти донесе, поредът ще поднесе. И това, което ще чуеш тука, знае не е менте. Музика ще донесе и албум ще поднесе. Hoodini и Tr1ckmusic да видя ръце. Hoodini Tr1ckmusic за баланс. Мойто като твойто ли? Никакъв шанс. Дилари на музика, дилари на транс. С схема по-ясна от схемата в данс. Hoodini Tr1ckmusic за баланс. Мойто като твойто ли? Никакъв шанс. Дилари на музика, дилари на транс. С схема по-ясна от схемата в данс.